Со своя съборник Павлива. При успешни зазначава с по-леко лично тегло. И разбира се, с 2 кг на половина. Някой успешен опит на Богдан Иванов. Много заявката за Богдан Иванов. Не е по-голяма. Напрежението е от тази предел. Да видим. Кой ще вземе назад от него? Мартин Михайлов, Ферко е сгадало. За сега начало в посилието. Мартин Михайлов, Ферко е здраво. Но очакваме последната дума на Бабалена. Отново е клуб Херкулес.